Къде сте, бебиячи? Иска да ги видя. Искам да ви видя всичките биячи, шампиони. Няма шанс, никакъв шанс. Ете авен маге са вре биячи. Ете авен маге насреща всичките биячи. Али тариката, нямате никакъв шанс. На лайфове те се правите мъже, правите се биячи, а очи по очи няма никъде. Беше на сърчувле Пенела, о Алис, беше на сърчувле Акале душманя. Пенела, о Иванес, мангавте, декав тумен, мангавте, декав тумен обияче. Яша бетито, мангавате секав есарине, есарине биячен. Ой, конкерент помина веге бару беячи. Пенела му право Христос, суда си му дясно, вас си поделито. От си силно кака Иванес. Къде сте, бебиячи? Да ви видя на лайфа. Колко сте вие смели, правете си лайфове и се правите плюс на биячи. Христо Удия ще ви смажи тиктока. В тиктока, ой, Пенела и Велин. Ин мангав те фали на ман, ин мангав те фали на ман. Само на лайфовете си правите. Къде сте, биячи? Къде сте, бебиячи? Ой, Пенела, остеван лимона. Мангавате гилябе на сарине гете шунен. Калавту мегео, кървако и бравда и чурио. Автомати му сарав саринен. Е саринен, е душманен умален. Капапараф е душманен. Сарсовен, о Валентинес, капат царен саринен. Е сарине душманен. О наскус буце делино, о лудия Пенела, о Алис делино. Каму дарел тумен, каму дарел тумен. А какава Алис, акава Иванес, акава Христос будирино. Капабарел тумен, но и Велино не. Той не говори, само показва. С пръстите си маха и ги проваля. Наказателят Али шампиона. Ей, Валентине, aveva o nascus, aveva o șampioni, aveva o nascus Penena, mare Roma. Къде сте, бебиячи? Само на лайфове покажете се на живо, да ви видя сметката. Аз ще ви разстрелям, аз ще ви наказвам. Казва Али и показват, пръстите си замлъкват. С кръщерница ще ги застреля. Като се показват в лайфовете, всичките мируват. Идват звяровете, идват звяровете. Али и Велин, Христо наказателите. Ямбо уджиите Тито, Валентин. Валентин.